Днес ще снимам на Clash Royale пак. Така, пета арена съм. Ето. Така. Ето ми го ДДД за сега. Един зап на левел 3, един вич на левел 2, гоблин баръл на левел 1, пека на левел 2, лайтнинг на левел 2, скелетон арми на левел 2 и мини охорда на левел 7 и мини пека на левел 4. Така, не използвам принца, защото вижте. Хитпоинт 1200. На пекото е 798. На виста е 432. А на принца 269. Затова така. Ето икона BD Pro. Може да влезете. Ама той има 50 души. Още някой да излезе, може да влезете. Да, аз съм 19 място, надява, да. Така. Тук му казвах да се обидира за мен. Те той в Fireplay. Ще пусна една битка. Так гледате. Fireplay. Така ето ми комбото. Аз без да съм пуснах там. Така. Тук аз пуснах лайтнинг да се справи свещата и свокилито. Сега той пуска това. Аз после внимание да пускам скелетон арми и после пускам гоблин баръл да разли квота. Така. Той пусна Poison, който също не ми харесва. Скелетоните ги унищава. Като стрелят стрелица. Така, Уизард. Уизард, има легендари карта. Има легендари карта. Аз сега искам да се защитя. Трябва да пусна той. Той ме би. Той беше ме бил. Сега пуска това. Завери картата си. И аз съдуза. Не, че такова. Сега пускам той. Сега пускам зап. Да ги запните. Пускам тия. Когато може да не умира. Пускам една пека. Пускам гоблин баръл да взема малко да ми за кота. Първото на две. Той ма би. Аз не можах да му взема колата. Така. Ще направим една битка. Сега. Една минутна.
да започнем една битка, така. Така. И чакам го. 5 левел и чакам го. На първи левел при това е странно. Как да таковам? Да му изчистя малко хората. Така, тук ще запнем. Снимем Goblin Barrel да разчитая. Това. Ау. О, Пека и Хог Райдър. Това е много гадно. Това е много ком. Това е много силно комбо. Тя ще мръца. Сним един зап да запне колата. Странно, че принца му е на левел 1, но остана на левел 2 още във втора линия. Но много се бях пари да го upgrade. Между другото това е слаб. Не обичам да игра с слаб. Това беше слаб. Аз пускам моите скелетонарни. Като направят. То май си стана така. Не. Хог Райдър. Това ще пуснем една Пека. Имаме един Goblin Barrel. Оплетвам се езика. Не знаете кой го предвид. Плетвам се езика. Що са болен много? Това се вижда. Да, ще го бия, но той беше слаб. Тук ще запнем така за победа. И това беше от мене, хора. И чао!